Ще ви разкажа за децата на сопотския търговец Минчо Вазов и Съба Хаджи Николова Вазова. Сигурно се досеща за кой говоря, за кое семейство. Те са имали 9 деца. Както се шегувал бащата Минчо, имаме 6 деца и 3 момичета. Такива са били времената, по-патриархални, мъжки времена. Първородни им син, почти всички са чували за него. Иван Вазов. Макар, че наскоро един ученик го определи като естраден певец. Но нищо, допускам, че повечето ние българите знаеме кой е Иван Вазов. Самото име изчерпва всичко. Патриарха на нашата литература, единственият поет, обявен за народен, единственият, който наричаме дядо, дядо Вазов. Няма друг автор, който по-пълно и по-достойно да отговаря на очакванията на хората, като светоусещане, като менталитет и основа. Това е човека, който е създал най-много неща, които ни обединяват. От редакцията на първия ни хим Шуми Марица, до България за тебе те умряха, от Подигото до Питат ли ме де изората. Даже патриарх на българската литература е малко. Практически този човек се превръща в патриарх на българската нация. Обаче, втория брат, Никола Вазов, неизвестен. Това е човека, който се е грижил за семейството, за рода. Той е изкарвал парите, да го кажа най-просто. Той е дал възможност на другите Вазови да станат това, което са станали. Трети брат, Кирил Вазов. Чували ли сте? Един от първите български лекари. Завършил с отличие Цариградския медицински лицей. 12 годишно отива с татко си в Пловдив пред специална комисия, преценяваща кои и колко българчета ще заминат да учат медицина в Цариград. Сред четирите избранници от Сопот е и батко му, Иван Вазов, само че той категорично отказва да става лекар. Бащата Минчо предлага да намерят друго момче от града, пак си име Иван, за да не се променя списъка. Човек все пак е бил търговец, но тогава Кирил казва, защо ще е пак Иван? Искам да съм аз. След като става лекар, напуска добре платената си работа в тогавашната Османска империя, за да работи в родината си. Участник в Сръбско-българската война, един от основателите на Туристическия съюз, направил изключително много за Стара Загора като общественик. Друг брат, генерал-лейтенант Георги Вазов, човека командвал атаката в източния сектор на Одринската крепост. Той дори е участвал в сражение на първата линия. Тоест, това не е бил само един генерал, който стои в щаба. След победата при Одрин става министър на войната в 2 последователни правителства. След това пък вече, когато войните отминават, той се показва и като писател. Пише десетки книги и наистина неговия писателски талант е очевиден. Друг брат, генерал-лейтенант Владимир Вазов, наричан героя от Дойран. За тази грандиозна битка има специално подготвен епизод на операция Слава за Дойран. Именно пред този човек ще се свеждат знамената на Британската империя и за него са прочутите легендарни думи на фелдмаршал Милн. Сведете знамената, минава героя от Дойран. И един по-малко известен факт. Този човек е бил, може би, най-успешният кмет на София. 2 поредни мандата. Всъщност той е превърнал София в сравнително модерен европейски град. Градоустройство, озеленяване, канализация. Човек с изключителна скромност. Владимир Вазов. Друг брат, Михаил Вазов. Това е най-гладният за приключения брат. С много интересна и, за съжаление, трагична съдба. По съвет на брат му Георги, Михаил Вазов трябва да стане офицер. Но се отказва и заминава за Париж. Скоро обаче парите свършват и Михаил се записва в чужестранния легион, с който отива в Африка. Той е служил във френския чужестранен легион в Алжир. С много усилия, благодарение на помощта на Иван Вазов, успява да се върне у нас в България. Става войник в първи пехотен софийски полк. През Сръбско-българската война удостоен и той с орден за храброст и повишен в офицерски чин подпоручик. След детронацията и възстановяването на престола на княз Александър I Батенберг, привържениците на Стефан Стамболов започват жестока разправа с участниците в преврата. Често, уважаеми зрители, както се е случило в българската история, тая разправа е била стихийна, лична. Когато една разярена тълпа търси капитан Георги Вазов, големия брат, онзи от Одрин, който е действително участник в събитията като русофил, един услужлив човечец, без да разбира за какво става дума, кого търся точно, извиква и посочва към Михаил. Ето го там, Вазов. И тълпата го убива. Така Михаил
е убит вместо брат му Георги Вазов. Така става в българската история. Често хора, патриоти, обичащи България, в името на България се избиват взаимно един друг. Между другото, Михаил Вазов е човека, който е физическия прототип на Бойчо Огнянов. Понеже Подигото е първия роман с илюстрация в България, Иван Вазов е посочил него. Дал е негова снимка, когато се исках да направят тези илюстрации. Стигнахме до най-малкия брат. Борис Вазов. Това е човека, който всъщност е издателя на събраните съчинения на Иван Вазов. Нещо повече. Той е писал собствено, ръчно, доста от Подигото под диктовката на Иван Вазов, защото самия Иван Вазов е страдал от заболяване на очите, имал е болки в очите. Това е много важен човек. Той е донесъл това, което е писал Иван Вазов до нас. Иначе и той, като повечето си братя, решава да стане военен. И той става офицер, служи в полка на брат си Владимир. След това напуска, завършва право в Париж. Когато избухва Балканската война, вече е доктор по право, той заминава на фронта и се проявява наистина като храбрец. Освен всичко това, той е и главният редактор на най-авторитетния вестник по това време, вестник Мир. Бил е и пълномощен министър в Чехия. Това е типичният авторитетен, интелигентен, харизматичен човек. И накрая, може би най-забравения Вазов. Един Вазов, за който почти нищо вече не знаем и не говорим, макар че самото му име е Иван Вазов. Това е сина на Кирил Вазов, старозагорския лекар, за който ви разказах в тази рубрика в началото, в Забравени герои. Той е племенник на Иван Вазов. И той, като всички, офицер, военен, участник в штурма на Одринската крепост, където е ранен. След оздравяването отново се връща на бойното поле и участва в ротата си от Балканския полк в Междусъюзническата война 13-та година. За бойните си заслуги и той става поручик. Малък отдих, започва Първата световна война. Там вече е капитан, командир на рота, сражава се при Китка, Каймак Чалан, Караман, Битоля. За това как се е сражавал, може да съдим по неговите награди. Три пъти кавалер на ордена за храброст, награждаван с орден за военна заслуга, два пъти германски железен кръст, първи и втори клас, и орден австрийски орел. Те са били наши съюзници в Първата световна война. След края на войната Иван Кирко Вазов се записва да учи право в Софийския държавен университет, по-късно специализира държавни и правни науки в Белгия и Германия и завършва в Лайпциг. Той е доктор по право от Лайпцигския университет. Става адвокат в Стара Загора, организатор и вдъхновител на всякакви обществени и културни инициативи. През януари 40-та година е избран от Стара Загора като независим народен представител, а по-късно става и министър на търговията, промишлеността и труда. Един интересен факт, това е човекът, който увеличил със закон надниците на работниците с близо 100%. Мислил е за народа човек. Следствие на което за благодарност е осъден на смърт от Народния съд като царски министър и е разстрелян в нощта на 1-2 февруари 1945 година. Виждате колко успехи, колко възходи, колко падения в историята на този род. 9 деца. И защо Вазови са елит? Не само защото всички безспорно са успявали, а защото въпреки възможностите им, въпреки влиянието им, позициите им, това, което са успели да направят, те никога не са се делили от народа си. Били са редом, били са частица от самия народ. Нима Георги Вазов, генерал-лейтенант, военен министър, не е могъл да намери лесна и безопасна служба за племениците си. Нима това не е могъл да стори Владимир Вазов, или самия Вазов, просветен министър, човек с огромно влияние в България. Нима е било нужно човек, завършил право в Париж, да се завръща като доброволец, вместо да си гледа живота. Ще ви прочита няколко думи от писмото на Иван Вазов до брат му, генерал Георги Вазов. Вижте какви писма са си разменяли. Любезни брате, получих днес писмото ти, в което пращаш поклон на мама. Уви, тя се помина на 6-ти того, 6:30 вечерта. От Владя сме получили писмо от Оле Бургас от 27 октомври. Той и Борис били здрави и живи. Борис особено се отличил. Минчо, братовия ни Кирков син, бил ранен.
много пестеливо и достойно. Всъщност елит може би означава не просто да си успял, а да ти пука за тези, в чиято среда си успял и да не се делиш от тях. Но в крайна сметка, уважаеми зрители, може би това, че някога сме имали такъв елит, ни показва, че някога пак можем да имаме.